Петъчно гледате студио 3 следобедния блок на канал 3. Още близо час сме с вас. Поздрави от нас, тук сме Кристияна Стефанова и Даниел Михайлов. Сега започваме с политическите теми от деня. Рестарт на държавата, промяна на системата и въвеждане на задължително гласуване. Това поиска Сергей Станишев и това е отговорът на БСП в отговор на вчерашното искане на ДПС за предсрочни избори. Сергей Станишев се съгласи с Лютви Местан, че кабинетът Орешарски е изчерпан и предсрочен вот трябва да има. Не стана ясно обаче кога ще се случи това. Ако желаем правителството да бъде полезно, да дава перспектива, е необходимо много по-ясно да бъде очертана ролята на БСП в неговата политика и решение. Формулата програмно правителство в голяма степен се изчерпва. Да, министрите в този кабинет са личности с доказани експертни качества, начало с министър-председателя. Но министрите са по дефиниция политически фигури. И именно това начало в действията и комуникацията с обществото е недостатъчно развито. Време е всеки да поеме своята отговорност за бъдещето на страната. Никой отвън или отстрани няма да ни спаси или да реши проблемите на България. За да може да се правят фундаментални промени в управлението, в икономическата и социалната политика, в работата на институциите, е необходима легитимност. А тя се постига само ако гласът на хората действително тежи. Анализът, който си направих, води до извода, че рестартът на държавата за силно, демократично и легитимно управление изискват на този етап промени и законодателни, ако е необходимо и конституционни, които да ведат задължително гласуване на българските граждани. От днешната пресконференция на председателя на БСП имаме две новини. Първата новина е искане за предсрочни избори по-рано, отколкото ние ги виждахме. Господин Станишев обвърза идеята си за по-ранни избори, отколкото ние бихме подкрепили, с идеята да се предоставя възможност на новото Народно събрание и новия български кабинет да извървят бюджетната процедура. Заявявам, това е отговорна позиция, дори бих казал мъдра позиция на един силен политик и на един силен лидер. Това трябва да се подкрепи. Не, говоря сериозно. Това трябва да се подкрепи. Така е, има много логика в провеждането на избори на дата, която да направи възможно новият парламент да извърви цялата бюджетна процедура. Вярна е също така тезата му, че формулата на програмния кабинет е изчерпана. Вие обаче знаете, че още при избирането на кабинет казахме, че предвид на вота на българските граждани на 12 май, формулата на програмния кабинет е единствено възможната. И ние друга формула няма да подкрепим. Да се надяваме, че режима на Станишев си отиде днес. Хора от кол и въжа събрани да идват всеки ден тук, показва, че вече режима тоталитарния в такъв обем, че парламентаризма дори е застрашен. Не ги следа БСП какво правят. Те са непоследователна партия. Всъщност това, което една година говорих, те го потвърждават сега. Че нито са управлявали, нито са знали какво правят. А помните ли какво имаха като изказвания във времето преди изборите? Че има ли програма, че има ли план, ще ли изведат страната? Така изведоха, че задълбаха в най-голямата тиня.
Вие до кой хоризонт сте по-близо? Избори сега предсрочни или избори 2015-та 2 в 1? За съжаление, нищо не зависи от нас. Всичко зависи от как е станал Станишев днес. Партиите извън парламента също се включиха в надпреварата да дадат подкрепата си за задължително гласуване. Бившият президент Георги Първанов напомни, че той отдавна е имал подобни искания и е настоявал за провеждането на референдум. Николай Мареков също застава зад идеята, но отправи и закана. Доволен съм от това, което каза господин Станишев, и той е осъзнал лесно осъзнаемото, че е приключил с политиката и че трябва да се ходи на извънреден парламентарен вод. Разбира се, господин Станишев не си е подал оставката, както разбирам. Очевидно е решил народа публично да го гилотинира на датата на изборите, защото, помнете ми думата, не знам коя партия ще бъде на трето място и коя ще е на четвърто. Но на първо и второ място ще бъдат България без цензура и нашите съюзници и ГЕРБ. Това ще е битката на тези избори. Къде Станишев се вижда, къде е тръгнал, нямам представа, дано да стигне там, докъдето е тръгнал. И по третата тема политическа, за повдигнатата вече тема, която всъщност е повдигната преди години, и то от ВМРО, за задължителното гласуване. Ние сме категорично за, подкрепяме, могат да разчитат на нашите гласове в парламента, да се приеме това нещо, настояваме незабавно да бъде вкарана такава поправка. Този изборен кодекс, разбира се, е лош, но трябва да се поуправи малко, да се поиступа и да отиваме с него на избори, защото време вече няма. За политическата обстановка в България и за пътя, по който ще поеме страната ни, сега ще разговаряме с политолога Страхил Далийски. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първи много важен въпрос. Според политолозите, кога ще бъдат предсрочните избори? Ако зависи от политолозите, кога ще бъдат предсрочните избори, може би нямаше да попаднем в такава тежка политическа криза, съжаление. Обаче, не само съжаление, може би пък за щастие, кога ще се случат подобни политически неща, зависи от тези, които са избрани за да решават. А кога би било добре за страната? Преди или след гласуването на бюджета на следващата година? Има два, нека кажем, две хипотези. Със сигурност, при хипотезата, че ще имаме различно, много различно правителство от сегашното, естествено, че е по-добре пред следващите избори да бъдат в време, в което ще има достатъчно възможност новия кабинет и новото правителство да формулират своя бюджетна политика, защото не случайно се говори толкова за бюджета, това е най-важният закон, това е инструмента, чрез който едно правителство може да прави политика. Ако влезем обаче в хипотезата, че не се знае какъв ще е резултатът от изборите и не се знае кой ще управлява след това, какъв тип правителство, тогава можем да влезем в варианта избори до година, който може би е от гледна точка на политиката на новото правителство ще бъде по-неприятен, но от гледна точка на стабилността на икономическата, на финансовата структура в България е по-добрия. Защото не е тайна, че огромна част от българския бизнес разчита на публичен ресурс, за да съществува. Така е в всяка една икономика като нашата. В този смисъл за българския бизнес е по-важно да има някакъв бюджет, било той не достатъчно добър, отколкото да няма бюджет. Ако влезем в режим на бързи избори преди приемането на бюджета, рискуваме да не приемем бюджет на време, което е по-лошо, отколкото да се забави малко с изборите, според мен. Днес се заговори за това, че евентуално при гласуването на петия вод на недоверие срещу кабинета на Пламен Орешарски, който е за финансовата политика на кабинета, беше внесен вчера от ГЕРБ, партиите ще се обединят и правителството ще падне. Има ли такъв вариант? Не вярвам, защото до голяма степен ДПС се олицетворяваха с финансовата политика на кабинета. В този смисъл, ако ДПС гласува срещу
или по-скоро за внесения вот на недоверие, това означава, че не признава неуспех в собствената си политика. От друга страна, как да ви кажа, като знак, това ще бъде изключително трудно за след това за интерпретиране, знак от типа ГЕРБ и ДПС гласуват заедно срещу кабинета. Това е, може би, най-добрият вариант за Социалистическата партия. Няма ли да се стигне до такава конфигурация? Много е възможно и това е последния кос на Социалистическата партия. Последния, нека да го кажем, технологичен, технически кос в ръцете на Социалистическата партия, с който те могат да излезат с минимални загуби от тази ситуация. Да речем един кабинета на господин Орешарски. Лично господин Орешарски би могъл в един момент да поиска вот на доверие, за да провери парламентарната подкрепа. И ако тогава е решено, че правителството ще пада, нали, казано на прост език, тогава ще се наложи ДПС да гласуват срещу вота на доверие. Господин Орешарски да гласуват заедно с ГЕРБ. А какво по-добре за БСП от това да сдадат мандата на една коалиция от, между ГЕРБ и ДПС. Да чакаме ли още кафета? Вчера се така че за ситуацията не е, толкова, не е толкова лесна. Това, което се случи последните два дни, се случи това, което всички знаехме. Но то като че ли някак си разреди напрежението. Ще има предсрочни избори. Правителството ще се подаде оставка. Сега цялото, целокупното българско население може да си отдъхне. Но, за съжаление, едва ли някой се е заблуждал в България, че това правителство ще изкара целия си мандат, че няма в един момент да има оставка. В този смисъл ние новина нямаме. Лошото е, че в тези два дни аз поне не успях да разчета знаци, които да показват, че политическите елити са влезли в режим на мислене за това какво ще се случи след оставката. Защото сега основният въпрос е, ще има оставка кога? Или беше кой, сега изведнъж стана кога, и никой не си задава въпроса, а какво после? Защото това ще е... Ето, точно това ще е големия въпрос. До тези бъдещи кафета, за които вчера Лютви Местан спомена, той каза, точно думите му бяха, ей, сега е време за кафе. Да. Какви бъдещи конфигурации можем да очакваме? Вижте, българският политически живот и така, историята на българския политически процес от последните 20 години е показал, че може да се случат всякакви мислими, немислими, реалистични, нереалистични конфигурации. В този смисъл аз не бих желал и не мога да прогнозирам, защото не е в моите компетенции. Тук става въпрос за взаимоотношение отвъд така традиционната рационална политическа логика. Аз няма да се очуда на всякакъв тип взаимоотношения, взаимодействия. Това прави в момента ситуацията трудна за управление. Възможността на всякакъв тип контакти, конфигурации и взаимоотношения отваря посока за изключително много варианти на действие. Няма, почти не виждам табуизирани посоки на взаимодействие между различни партии, дори между БСП и ГЕРБ. Ако ние предпоставим, че ГЕРБ и ДПС никога не биха могли да влезат в коалиционно взаимоотношение, много вероятно ще сбъркаме. Върляха, че не могат, ако, да, ако пред, но това пък би ни ограничило анализа и би го направил по-лесен. Ако предпоставим, че БСП и ГЕРБ никога няма да влезат в някакъв тип управленски взаимоотношения, отново ще ни улесни анализа, ще го направи по-така вероятен, нали, с по-голяма вероятност за успех да познаем, но се съмнявам, че може да отхвърляме и този вариант. Просто всичко може да стане. В този смисъл, за мен, според мен, най-важната задача в момента на българския политически елит е да остави разговора за властта малко по-настрана и да започне разговора за позитивни управленски предложения. Защото, както се вижда, разговора за властта, така както го водят. Те го водят чрез медиите в последно време. И няма някакъв чрез медиите стои малко натрапен на огромната част от населението.
Огромната част от българското население не вярва на тези политици. В този смисъл, това, че те си говорят за властта, изглежда като нещо, което касае единствено и само тях. Назрял е много сериозна така, ситуация, в която задължително в момента български политически елит трябва да покаже политически качества и да започне да мисли политически. Защото струва ми се, че досега мисленето на елита не е политическо. Докато сме на темата политически елит, Сергей Станишев като част от него е лидер, който категорично отказва да поеме отговорност. Това го знаем всички, да. Знаем и малките деца в България. Заговори се, че на социалистите им трябва по-ляв лидер. Така ли е и докъде би довела една такава смяна при тях? БСП са в много тежка ситуация. От следния тип с Станишев зле, но без него по-зле. За съжаление, това е една ситуация, от която се излиза много трудно с някакъв успех. Очевидно е, че господин Станишев е изчерпан като лидер на Социалистическата партия. Той не е в състояние да мобилизира подкрепа вътре в партията и навън към партията. Това е повече от ясно. Но от друга страна пък за всичките тези години от Позитано 20 не успяха да произведат някаква лидерска алтернатива. Не успяха да произведат знакова политическа фигура, която да има готовност да поеме лидерското място в партията. Може би тип лидерът на Сириза в Гърция, господин Ципърс. Нещо такова, може би си представят онези, които говорят за това, че на БСП трябва по-ляв лидер. Но няма как, откъде да дойде? Кажете ми вие едно предположение. Ние няма как. Самите БСП трябва да кажат. Там едва ли ще успеят да ни кажат вариант за нов лидер. В кръга на шегата се заговори дори и за въпросния номер 15, че има по-големи шансове да стане лидер на БСП, отколкото самия Сергей Станишев. Сега на телефона е Цецка Цачева, заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ. Заедно с предсрочните парламентарни избори да се проведе и референдум за задължителното гласуване. С тази позиция излезе изпълнителната комисия на партията, само часове след като оттам подкрепиха лансираната по-рано днес от Сергей Станишев идея за гласуване в България да стане абсолютно задължително. Госпожо Цачева, здравейте! Здравейте! Нека да уточним на зрителите защо се стигна до това решение. За първи път подобна консолидация има между БСП и ГЕРБ и намиране на обща тема по нещо толкова важно за страната ни. Преди всичко искам да изразя едно свое лично мнение. Не вярвам в искреността на господин Станишев с призива му към задължително гласуване. По-скоро според мен това е разчистване на сметки с коалиционния партньор. Но да припомня категоричната позиция на групата на ГЕРБ при промените в изборното законодателство в рамките на 42-то Народно събрание. Ние устоявахме идеята за задължително гласуване, което бе отхвърлена с гласовете на мнозинството Коалиция за България, ДПС и Атака. След това хронологично във времето последва предложение на президента за произвеждане на национален референдум, където един от трите предложени от него въпроси бе именно това да се допитаме до българските граждани дали одобряват идеята за задължително гласуване. Малко по-късно, на 10 март, Народното събрание бе внесена подписка с над 560 000 гласа на български избиратели, които подкрепиха въпросите на президента и също поискаха с решение Народното събрание да се обяви за произвеждането на такъв референдум. Тримесечният срок по закон, за да се приключи с тази процедура, изтича на 10 юни, след няколко дни. До момента, въпреки че подписката от ГРАО е върната, въпреки че има минимум гласове, за които парламента може да се произнесе, не говоря за задължителните 500 000, тъй като от ГРАО твърдят, че няма толкова, но има над 200 000 легитимни подписа и това е достатъчно Народното събрание да приеме такова решение. Това беше причината днес изпълнителната комисия да обсъди този въпрос и да предложи произвеждането на референдум национален
с трите въпроса, един от които е именно за задължителното гласуване, да бъде едновременно с предсрочните парламентарни избори есента на тази година. Как го виждате това с задължителното гласуване? ГЕРБ като политическа сила как си представя едно задължително гласуване? Знаете, че много хора биха реагирали много остро срещу това нещо. Стига обаче да им бъде представено по подходящ начин, им бъде обяснено, може ли да приемат идеята? Същите тези хора заявяват и в момента и реагират много остро срещу купените гласове, срещу корпоративния вот. За нас от ГЕРБ единственият начин да бъде преодоляно пазаруването на избори може да се реши по този начин. Вярно е, че това е една мярка, която се практикува в малко европейски държави, но след като сме стигнали до там при ниска избирателна активност, купения вот да определя изхода от едни избори, считам, че като краткосрочна мярка за определен период от време, като оздравителна такава мярка, задължителното гласуване има място в България. Разбира се, след произвеждането на референдум трябва да бъде извършена и промяна в Конституцията. Тъжното е обаче, че в рамките на една година от времето на този парламент, 42-то Народно събрание, можехме при съгласие да постигнем и промяна в изборното законодателство в такава посока преди това и с конституционно мнозинство да бъде променена Конституцията. Това не се случи и сега при последните часове на кабинета Орешарски от съществуването на 42-то Народно събрание, точно господин Станишев да говори за задължително гласуване, чието народни представители в групата, ръководена от него в парламента, бяха най-остро против това, ми се струва несериозно. Може ли наистина да се определи като отмъщение от страна на Сергей Станишев към Движението за права и свободи? Те си знаят, как да сме вътре в кухнята и да знаем какви са отношенията между двете водещи парламентарни групи, които подкрепят кабинета, но моят прочит е такъв. Последен въпрос, само кажете ми как виждате сценария политическия от тук нататък? Кога и как ще се стигне до тази явно искана от всички и парламентарни, и извънпарламентарни групи оставка на правителството? Виждате, че агонията в парламента е тотална, още повече в съответните структури на изпълнителната власт. Администрацията по министерства не работи, държавни агенции и всичко друго, което е длъжно да работи. Всичкото това идва от политическата криза, която тези последни часове стига дъното си. За нас от ГЕРБ спасението е в бърза оставка, но като казваме бърза, няма време за анализи, каквито столетницата не може да направи повече от 10 дни след изборите, от нови програми, от нови промени в кабинета, незабавна оставка на премиера Орешарски. По конституция инициативата отива в президента, длъжен да връчи съответно мандатите, да бъдат върнати, да се стигне до служебен кабинет и с разпускане на 42-то Народно събрание, за да успеем според нас през септември, най-късно края на септември, да има избори, защото до края на октомври трябва новоизбраният кабинет, новото правителство да предложи бюджет за 2015 година. Разбрах. Това, което ни притиска във времето, е изработването на бюджета за и то от легитимен кабинет, който има парламентарна подкрепа. В Добре. Момента няма такава подкрепа за този кабинет. Благодарим ви за това включване. По телефона Цецка Цачева, заместник председателя на парламентарната група на ГЕРБ, с коментар за политическата ситуация у нас и решението 2-1 да се проведат нови избори и референдум за задължителното гласуване. От гледна точка на политолозите, за или против задължителното гласуване? Въпрос на предпочитания. Аз лично съм за задължително гласуване. Има плюсове и минуси, естествено. Този механизъм би заработил в един контекст, би дал добри резултати в друг контекст, не би дал. Нужно е, нали, доста по-сериозен анализ, но по принцип аз съм за. Въпроса е, че и в момента много хора искат да гласуват. Вижда се и през проучвания, и през различен тип интервют. Огромната част от българите искат да гласуват и вярват,
че ако гласува, ще бъде по-добре. Голема проблем е обаче, че няма усещането, че няма за кого да гласуват. В този смисъл, нека да оставим тази тема, когато влезе на дневен ред, но само исках да завърша темата за лидерския проблем. Ако в момента той е на лице в БСП, опасявам се, че при определено стечение на обстоятелство този проблем може да бъде, да се появи в ГЕРБ. Защото при едно развитие на ситуацията, което е много възможно след едни избори, може да се окаже, че господин Борисов със своята специфична така, политическа култура може да се окаже пречка, персонална пречка за съставянето на някакво стабилен кабинет. И това е нещо, което ми се струва, че е един фактор, който ще влияе от тук нататък върху това какво ще се случи отвъд оставката. Защото имам чувство, че в момента голяма част от политическия елит и от обществото имат усещането, че сега ще дойде оставката и едва ли не ще започне един политически еден в България. Да. Напротив, всичко след тази оставка ще стане още по-трудно. Извън партиите, които са в момента извън Народното събрание, кои от новите фигури на политическия хоризонт имат шанс да влязат в 43-тото Народно събрание? Очевидно, че България без цензура и коалицията около нея с ВМРО, земеделците и Георги Овден са част от поне това, което показаха на европейските избори. Евентуално проект на господин Първанов също има. Много е рано да гадаем какво би се случило. Ситуацията е толкова нестабилна. Нагласите в обществото буквално могат да се променят с часове. Една кампания също така ще промени много неща. Но ако влезем в хипотезата за един раздробен, нехомогенен парламент след евентуалните избори, това ще постави на изключително голямо изпитание, политическите умения на българските лидери и политици, защото ще изисква висока степен на диалогичност и коалиционна култура ситуацията. Защо? При всички положения ще се наложи да се работи в един много труден режим, който, отново казвам, това, че може би е много добре, че на хоризонта се задават предсрочни избори, когато и да било това, но не трябва да спираме до тук. Големия проблем в момента пред България е, че липсва ясно заявен позитивен проект за излизане от кризата. Стигнали сме до нивото, така не може. Но как може, още българските политици не са дали отговор. Много благодарим за този коментар. Страхил Делийски, политолога, с коментар за политическата ситуация у нас. И сега към вас на телефоните тук при нас. Даже разбрах, че имаме първи зрител. Здравейте! Ало? Да, здравейте. Здравейте. Чух изказването на госпожа Чарчева. Сега, ще ви кажа едно мнение на един обикновен гражданин. Госпожа Чарчева и Бойко Борисов просто не знаят за какво става въпрос. Колхозната лисица Ахмед Доган няма да разруши правителството. Това го чуете от един обикновен човек. Всичко е кьорфишеци, избори тази година няма да има. Благодаря. И ние ви благодарим. И ние ви благодарим. Всъщност избрахме си днес тема, която да обсъждаме. Трябва ли гласуването у нас да бъде задължително? От тук нататък до новините в 18 сте вие. Здравейте! Ало! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Обажда се Иван Иванов от София. За пресрочните избори, да, но кога ще бъдат, един Бог знае. Защото в моето мнение те да бъдат векам едно съчетано парламентарни с местни избори. Сега за задължително гласуване, да. Но това задължително гласуване да не стане така под строй на сила да се карат хората. Тук моето мнение е да има гласуване 80-85
на 100 от гражданите на България. Тук ще отпаднат тия, които нямат образователен ценз, стари хора, които не могат да гласуват и други такива, нали, които въобще нямат тая възможност да гласуват. И друго нещо, то тук не трябва да се въведе някоя забрана преди изборите. Гражданите, които избират, трябва да кажат своето мнение за един или друг народен представител. А иначе така, ако се въведе една забрана, то нямам думи, нали? Трябва да се каже, трябва да се говори нещо. Това е моето мнение. Искам да кажа една културна вест, ако може. Да, заповядайте. На днешния ден е роден великият руски поет Александър Сергеевич Пушкин. 215 години от неговото рождение, на откриване на паметника на Пушкин в Москва, Достоевски произнася словото и накрая казва следното: «Покой се, мили прах, до радостного утра». Това ще рече: «Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век». До чуване, всичко добро. Приятна вечер ви желаем. И следващия, който ни чака, здравейте. Ало. Ние много сте симпатични, умни, интелигентни и красиви наистина и зато ви се обаждам. Благодаря. Значи толкова объркали българина и българката, толкова сме объркани вече с тези големи пенсии, заплати и с тая... Че не знаем какво ги правя, да. Той е велик парламент и сте велики лидери, че просто нямам думи. Мили деца, вземете си държавата в своите ръце. Значи, какво ще се случи? В никакъв случай повече хитрата лисица, както го наречиха Доган, няма да влезне в властта. Но аз питам, защо Цветан Цветанов, след като е осъден, ма няма първа, втора инстанция, неговият лидер казваше, че още като ги съдат и трябва да влизат в където на местата. А той има още 4 дела. А ако трябва да ги съдат с Бойко Методиев, Борисов, Сецка и разни други, трябва да ги осъдат на 100 години затвор. Както и да е. Да са живи и здрави, тия ще знаят най-добре. За или против задължителното гласуване? Така, значи вижте какво. Вижте какво ще се случи. Значи сега Сергей ще бъде избутан от младите хора в БСП и те ще се мобилизират, както винаги са мобилизирали. Тези там, дето са България без цензура ли бяха, там където са ВМО, без НСЕ, да, ще имат двойно повече. Много ще се мобилизират и хората на Атака и това ще са водещите партии в бъдещия парламент. Докам и Бойко Методиев Борисов ще отидат при Костов и при Царя. Така, аз съм за, защото ние само имаме изисквания като циганите, имаме претенции, да. Имаме никакви задължения, нямаме, само имаме права. Да. Значи, как вие няма да гласувате и ще искате утре да си давате гласа, какво тока, що ви е висок, пенсията, що ви е малка, заплата, що ви е малка. Аз мисля, че умните хора трябва без да ги карат задължително да ходят да гласуват, защото за той е нашия път цигани и те, които са българи в Турция, па се наричат турци, защото в България турци няма, както в Америка няма други хора. Те решават съдбата на цяла нация и от 9 милиона вече сме 7. Бог да пази все такива мили, хубави ли сте, Бог да пази България и млади деца, връщайте се и си вземете държавата в вашите ръце. Бог да е с вас. Благодарим ви за обаждането. Да, ето тук е разковничето, че защо трябва да ни задължават, като ако гласуваме сами, няма да се стига до подобни дискусии изобщо. Мен ме притеснява факта, че всяко нещо, което е задължително, инстинктивно бива отхвърлено. Да. И може би точно този елемент е психологически другото. Би попречил на един такъв тип гласуване. Здравейте! Здравейте, казвам се Албена и се обаждам от Испания. Здравейте, Испания! Аз съм за задължителното гласуване. Обаче има толкова много прост народ в България. Това са ромите и старите бабички, които не знаят бюлетините за кои партии какво означават. Трябва да се направи нещо... Да са по-прости бюлетините. Да, нещо по-просто с... Това означава с цветове на партиите. Да, но време нали беше така. Такова. Беше с цветове някакви, доколкото си спомням. Да. Преди много години. Благодарим ви за обаждането. Да. Само да кажа това. Мисля, че трябва да се даде надежда на хората, за да гласуват. Да, надежда раздаваме всякаква, ама
Дали тя е достатъчна? Или не надежда знам. Всяка, тук оставете. Следващия зрител, здравейте. Нека приказва се пък. Ние приказваме с други хора, сега сте вие. Моля, слушаме, говоря, сега сте вие, да, говорете. Да? Да, да, слушаме ви. Заповядайте, слушаме ви. Добре. Алло. Да. Слушаме и се радвам. Благодарим. Алло. Искам да кажа, че освен задължителното гласуване, що няма образование, не може да се подписва и не може да такова числа, направо да нямат право да гласуват. Тогава се реши въпроса и съм за задължителното гласуване. Тоест, образователният ценз е нещо много важно. Благодарим ви за обаждането. Следващият, здравейте. Ало? Да, да, здравейте. Здравейте. Ало, добър ден. Сафир сте, здравейте. И искам да ви кажа, че би трябвало да не бъде задължително. Би трябвало да се възмездяват хората, които гласуват поне с 5-10 лева. И другото, което трябва да се непременно да има образователен ценз. Минимумът е основно образование. Между другото, ВМРО имаха такава идея. Не 5-10 лева, а някакъв процент от данък, да кажем данък сграда или такса смет, да бъде намаляван. Всеки, който е гласувал, отива в съответната община и оттам нататък му правят някаква отстъпка малка. На мен ми звучи не лошо като идея това. Ама вижте сега, различните партии говорят, че пращат по различни начини. По 20, по 30, по 50 лева, застъпници, престъпници. Да. Би трябвало, държавният бюджет, 6 милиона гласоподаватели. По 10 лева са 60 милиона лева. Трябва да ви кажа, че това е толкова пожелателна цифра, колкото партии се дават. Много ни изкарахте. 6 милиона гласоподаватели нямаме толкова. Хубаво, нека да бъдат 5, Бог знае, които имат право на глас. Благодарим ви за обаждането. Разбрахме ви. Да, хубава идея, не е лоша. На мен ми харесва. Здравейте. Да получавам пари да гласувам. Ало, чуваме ли? Чуваме ви, да. Здравейте. Здравейте. При всички положения, при такова обществено-политическо зло, като купения вод, който по никакъв начин не представите на заводите на народа, трябва да има задължително за това. Само това е полицията. Да, малко насил ще е. Не съм демократично, за това пък ще работим, защото в край на краищата под тази логика до сега, както има някои хора, които са заинтересовани да няма масово гласуване, вижте докъде докарахме. Това ще даде възможност да сменим политическата класа. Няма друг лек. И нещо друго. Би казал, всички мъртви души, онова, което ни гменява като гласове, всички ние над 700 000 човека, които по някакъв начин върват изборните книжа, трябва да бъдат извадени от там. Това също е голям проблем, тъй като това също подменя вота на избирателите. Да се надяваме, че ГЕРБ и БСП и всички българи, включително и ДПС, ще се съгласят с тази логика и наистина ще бъдем граждани на Европа. Яни, кажете ни относно това, което и Цецка Цачева преди малко спомена, да има освен предсрочни избори и един референдум. Как ви се струва тази идея? Референдум за или против задължителното гласуване? Ще ви кажа защо. Защо това е висша форма. Един път да бъдем попитани ние как искам да живеем. Това е начина. Да, референдум. Референдум за всички по-големи обществено значими неща, които ние трябва да предприемем нашия живот. И по отношение на всички съдебна система, и по отношение на конституционен ред, и по отношение на институции. В края на краищата, и сега не хора, в края на краищата трябва да бъде питани, нали сме солен? Да. И солен е това, който трябва да казва как иска да живее в тази държава. И който взима решенията. Благодарим ви за обаждането. Следващият зрител, здравейте. Добър ден. Предполагам гневът на народа по канал 3. Да. Спомните ли си миналата година по това време? Че имаше такава рубрика. Да, така. Сега. Да оставим задължителното, да оставим всякакви други преференциални, мажоритарни, електронни и така нататък. Просто да се намерят удари по всичко. Най-важното нещо, което ще оправи образователния ценз за гласуването и същевременно ще го направи масирано, както каза днеска друга Растанишев, е, запомнете го, предварителна регистрация 10 или 20 дни преди избора. В този срок могат да се направят избирателни списъци, могат да се изчистят всички мъртви души, всички, които нямат право да гласуват. Поне в по-цивилизовани държави и
силно силни икономики, е така. Визирам секционците. The States и Great Britain. Ей, кога разбирате ще ли стигнем тях? Ние разбираме, ама не знам дали хората, от които зависи подобно решение, разбират това, което им казваме. По-добре, разберете го. По-добре. Не, не, ние го разбираме. Прекрасно ги разбираме. Много добре знаете, че при една регистрация всички, които имат 7-8 клас, ще отпаднат. Всички, които са следствени, всички, които са леко психиатрично болни. Всички, които не живеят в България и идват с автобуси. Не. Тук има друго. Тук има за България, за местни парламентарни и съответно за европейски, където всеки, който живее в Европа, има право да си гласува. Така е, да. Всичко добро ви желая. И вас приятна вечер. Ало, здравейте. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Аз също съм за задължителното гласуване. Но не с финансови отстъпки. Това е все едно е да накарате вашето дете да изхвърли буклука срещу 5 лева. Ма не е лошо така хората да се учат, че могат да вземат сега нещо. Ако му дадете на детето 5 лева за да изхвърли буклука, ако не го изхвърли, то ще му мериша на него. Ми, да, ето тук, ако да не го изхвърли, дава 5 лева. Хората трябва да осъзнаят, че ако не излезнат да гласуват, само цигани и неграмотни ще им определят бъдещето. Да, да, ама това, те в момента не го осъзнават. Ама трябва да го осъзнаят, защото това е тяхното бъдеще. Трябва, но ако няма задължително гласуване, това няма да се промени. Трябва да има задължително гласуване. Да. А какъв е начинът да накараме тези хора в България да осъзнаят, че е важно да се гласуват, ако тази идея не мине? Въпреки, че за първ път ГЕРБ и БСП са на едно мнение, а щом двете най-големи парламентарно представени партии са на едно мнение, това означава, че идеята ще се реализира. Но, въпреки всичко, ако не стане, как да накараме българина наистина да отиде и да гласува? Повечето млади хора казват, българина, нищо не зависи от мен. Да. Тогава българина да не се сърди на този и на онзи и да се сърди само на себе си и не за скинти. И за то, че лига, че много ни е трудно, много ни е тежко, нямаме пари. Ами ние нали трябва да си избереме хора, които да оправят това положение, но с ясното съзнание, че след, ако те се провалят, с ясното съзнание да излеземе на улицата и да ги изхвърлим, ако не сме доволни от тях. Благодарим ви за обаждането. Хубава вечер ви желаем. Следващия зрител, здравейте. Здравейте. Има две причини, поради които българина не иска да гласува. Но до сега не съм го чула така ясно, може би не е удобно на хората. Значи от закрепостените села и циганските катуни, които масово гласуват и гласуването го наричат хвърляне, за едно, за пет, за шест. Българина не може да се състезава с тях. Закрепостения селянин знае, че трябва да гласува за три, дори да не знае български. Това е лудница да се състезаваме с тях. Значи, хора без образование и без български език трябва наистина да бъдат лишени, както да речеме в Съединените американски щати, ако не знаеш английски, ти изобщо не можеш да живееш там първо. Второ, могат да гласуват само определени хора. Не може съдбата на хората да бъде решавана от невежи и неграмотни хора без български език. Ма това не е ли отнемане на демокрация? Защото правото да гласуваш това е демократично право. Това не е демокрация, това е някаква либерастия, която е угодна на хора, които купуват и продават човешки души. Ма нали да знаете, че глупавите хора най-малко осъзнават, че са глупави? Ако кажете на един човек, ти си много глупав. Защото те не осъзнават, те са командвани и оттам командват и нормалните хора. Второто, да, как си го представяте това, някой да мине и да каже по-отделно на разни хора, че са глупави и че нямаш, не ти нямаш да право се каже, да гласуваш. Че са глупави. Да, това не е до глупост. Необразованият човек не е образован, защото е беден. Защо съм беден? Защото съм прост. Защо съм прост? Защото съм беден. Да, и второто, което исках да ви кажа, е за кой да се гласува. Те само си разместват местата. Ми погледнете им физиономиите. Дори нови същества да сложат отвътре, те са калинки. Няма за кой. Покажете ми кой е достоен човек с
авторитет, с семейство, с нещо, което е оставил зад гърба си, което го е направил. Не, те си сменят местата. Погледнете ги, като излезат да говорят по телевизията, хората затварят и преминават на друго место. Едни и същи простоти чуваме. Магистрали, Белене, Южен поток, Северен поток. Абе, помислете, бе, хората, децата умират вече от глад, възрастните от глад, младите са безработни, напускат България. Те си разместват местата. Госпожо, казвам... днес какво се занимавате? Че ми стана много любопитно. Звучите като отработен политолог. Ама как няма да звуча, той целият народ е станал такъв от телевизията. Да, така е, наистина. И тя е просто, тя е купена от тези, които именно искат народа да остане прост. И те си въобразяват, че внушават на някой това, което го говорят и хората го възприемат. Ми не, и аз си вижте всички политолози. Ми те са едни и същи жаби. Ми погледнете, те непрекъснато излизат и едно и също говорят 25 години. Да, бе, затова каним по-млади политолози. Да. Благодарим ви за обаждането. Много ми се иска набързо да вмъкна и три мнения, преди да дадем думата на следващия зрител от страницата ни във Фейсбук. Владислав Иванов пише кратко и ясно да, с удивителна. Димитър Ваджаров е писал да и драконовски глоби за негласуване. Като казах младите политолози, Емил Марков, който ни е бил тук на гости при нас, пише не, трябва да имаш избор, а и да има желание да гласуваш за някого, иначе ще се напълни с недействителни бюлетини, ако проработи някакъв механизъм за събиране на глобите. Толкова от Фейсбук. Още двама за финал на днешната ни тема. Здравейте! Единия избяга, другия. Слушаме ви. Добър ден. Добър ден. Аз искам да предложа, преди да се нападат тези референдуми, трябва да се направи един референдум за лустрация на всички комунисти. Направете сметка, когато те отпаднат, колко хубава държава ще бъдем и парламент ще има хубав и свестни хора ще управляват. Това не, има политически плурализъм у нас. Няма как да има една партия и да няма друга опозиция. Ще има много партии, но няма да има комунистическа партия, която е обявена извън закона и е обявена за престъпна. Да. А не може нас престъпници да ни управляват. И затова хората не искат да гласуват. Аха. Разбирате ли? Мисълта ви е, че те са разпределени между различни партии. Не, разбира се. Да. Разбрахме ви. Затова трябва да има един референдум за лустрация, както е направено във всички по-свестни държави в Източна Европа. Да. А вие за задължителното гласуване ли сте? Да, разбира се. Не може постак да определя съдбата на тази държава. Благодарим ви за обаждането. И последно... Всичко хубаво и на вас. Бъдете здрави. Благодарим ви. Още някой за финал на днешната тема. Здравейте. Здравейте. Ало? Да, заповядайте. Здравейте. Дали кажа всички тези каламбури, които фактически казват демократична дума, дума и избори, така нататък. Когато си има задължение да имаш гражданска позиция, това е също част от демокрация. Това е задължително. Ти не можеш да живееш на едната, живееш в България. Трябва да се произнасяш по всички въпроси, които са не само тебе, защото ти имаш дълг към своите близки, към лицата си, към тия, които са родени, които не са родени. По тази причина не можеш да игнорираш своите задължения и своята отговорност. Защото като български граждани не носим своята отговорност за бъдещето на тази държава. И никой няма право да бяга от нея да се крие за демократичния избор. Това е абсолютно задължителен зависимо право. И това е израз също на висока гражданска позиция. Защото още не ще искам да повторя. Суверена трябва да държи всички ключи за решаването на съдбените въпроси в ръцете си. Затова трябва да има референдуми, затова трябва да има и други допитвани местни и така нататък. Затова трябва да бъдат търсени обикновените хора. А още нещо искам да им кажа на тия, които казват, че трябва да има избирателен ценз. Всяко едно човешко същество има своите права на тази земя. Именно, и аз това казвам. Никой няма право да го изгледа на степен до живота безгласно, в което няма право да се произнася по отношение на собствена съдба. Да. Всяко човешко същество е равно другото, зависимо колко е образовано, колко е умно, какъв цвят е, като език говори. Добре. Благодарим ви много за обаждането. Айде така можем да сложим финал на темата. Явно е дълга, широка, продължителна, тежка. Може да пишете. Но винаги е хубаво, когато хората се активизират и изразяват мнението си. Ще продължаваме да го правим и през следващата седмица. Пожелаваме ви хубав уикенд. Приятна вечер. Студио 3 продължава и в понеделник точно в 3. Хубав уикенд от нас.